Всички групи впечатляват с изключително красиви традиционни кукерски костюми от кози кожи, за което им благодарим. Костюмите са изработени от хората, които крият лицата си зад страховитите маски. На 1 януари всяка къща в селото посреща бабукерски групи, които влизат да сурвакат домакините и да благословят стопаните за здраве, берекет и веселие през новата година. А те ги даряват с пари, плодове, вино и други. Когато наблюдаваш, се питаш откъде извира шпецът и желанието на тези хора, маскирани като бабукери, мечки, мечкари, старци и буби, да правят живота по-добър, по-истински и да превърнат този ден в празник на селото. А сега, нека се